Добър ден на всички дошли. Казвам се Живко Ботев, председател на управителния съвет на фондация Мир за теб, мир за мен, или Peace for you, Peace for me. И с двете заглавия е еднакво легитимна. Нямам представа дали с някой от вас сме се виждали преди 2 месеца. Преди 2 месеца обявихме на обществеността, че се подготвя нещо мащабно в областта на шоу-бизнеса. Един голям концерт с претенциите да бъде повече от 7-8 часа на 1 октомври от 2 часа след обед приблизително, така поне го обявяваме, на едно много интересно място, което се намира до аерогарата и се казва парк, концертен парк Аерогара София. Наложи се да го преместиме там по 2 причини. Първоначално бяхме обявили, че ще бъде на стадион Васил Левски, но за наша голяма радост национална, отбора на Лудогорец се класира и ни принуди да ни ограничи времето за строеж на сцената. Разбира се, ние им стискаме палците да прогресират в европейските турнири. И второто е интереса към събитието и в международен и в национален план е голям, а поляната предполага малко по-разтегателно, предполага повече възможности за посещение. Това ще го видим след следващите дни. Защо в следващите дни? Защото утре сутринта на 9.9, една бележита дата, в 9 часа сутринта в мрежата на Eventim стартират билетите за нашето събитие. Защо се наложи да правим такова събитие? Ще се повторя това, което съм казвал и преди. Отношението към децата по света не ни харесва. Отношението въобще между хората по света не ни харесва. Политиците се стараят сигурно с техните методи да направят живота ни по-добър и живота на децата по-добър, но аз не го виждам, ние не го виждаме добре това нещо, не е изключително, не напредва с темповете, които трябва и скоро имаше един великолепен клип на УНИСЕФ, който беше с няколко известни звезди и няколко малки деца, едно от които каза: аз съм на 5 и никога друго не съм виждал, освен война, защото войната в Сирия от 5 години. Това е жестоко. Това е за света, но ако се обърнем в по-близкият регион или у нас директно, знаеме каква мизерна и нещастна е съдбата на тъй наречените сираци, безпризорни, захвърлени, отхвърлени, забравени и какви ли не други деца, които са десетки хиляди. И все още съществуват тези домове за тях, в които те живеят изключително зле и се генерира едно поколение, което много рядко по телевизията дават, примерно, някое момченце записало техникум. На фона на 10 хиляди такива, то е единственото, което е решило да стане човек. Това не може да продължава вечно. И затова ние решихме с огромен риск за размерите и традициите фестивалните на България, да направим нещо извън системно, извън размерите, които сме виждали. Имаме претенциите, че сме събрали един много елитен клуб от артисти, които част от тях ще ви ги спомена сега. Част е не защото крие нещо от вас, а защото не може да си представите ежедневно какви оферти пристигат от нови и нови имена, включително и отказваме носители на Оскари, примерно, онеден. Все едно, има конюнктурни причини. Не всичко се вързва с тъй наречената визия или концепцията за нашият концерт. И сега, може би, идва най-голямата новина. Този концерт е едно начало на нещо, което искаме да превърнем в традиция ежегодна, една кампания,
която ще кулминира сега на 1 октомври, но следващата и най-вероятно в пъти по-висока кулминация или поне малко по-висока кулминация, така си представяме да бъде до година около месец юни, празника на детето и така нататък. Тоест, както на времето кмета на Каварна Цонко превърна града си в столица на рока, защо не е София да се превърне в столица на благотворителните концерти? Всеки пред вас сигурно има листа с досегашните потвърдили участници. Не са всички вътре, по проста причина, че голяма част, които не присъстват, по-скоро не ги познавате, а българското участие още така е в процес на доуточняване. Както винаги, домакините остават последни. Но ще започнем. Значи почти няма континент, който да не е засегнат. Австралия, Джейсън Донован. Всички го знаеме с поне 3-4 големи хита, които сме израснали през 80-те, 90-те и така нататък. От Китай 2 участия. Джени Шен и Back Band. Това е рок банда, която свири европейска и китайска музика. Всичките тези участници, които чувате, ще имат между 10 и 25 до 30 минути участие, в зависимост от размера и популярността им. Всеки ще има своя шанс да представи своята държава, да каже своите няколко думи за мисията, която преследваме, и посланието, което той носи от своята страна. От бряг на Слоновата кост, Африка, Magic System. От Италия 2 участия. Дейвид Piano Sound, който е уникален виртуозен пианист, който прави колосална кариера в Лондон в момента. И V-Device. От Румъния предстои, затова сме написали името на продуцентската къща, HH Productions, които предстоят да уточнят името на техният участник или участници в следващите дни. От Великобритания имаме сър Боб Гелов, което е изключителна чест за нас, защото когато се говори за благотворителни концерти, неговият лейбъл Life Aid е нещото, което обърна света преди 30 години и което ние скромно се опитваме да използваме този ход на послание на артистите към света. Atlantic Soul Machine, Джими Хелмс и London Beat, песни, които сте израснали всички с тях. The Hoosiers в момента са в топ 5 на английските класации. May 7, невероятни банда, която е смесена между англичани и нигерийци. Шоу Хонгс, най-бързите китари в света, една двойка, уникална, прави всичко на китара. The Carnabies, в топ 10 в момента в класациите в Великобритания. The Second Sons, World Soul Fusion, Нина Несбит, Рик Асли. Рик Асли, всички сме израснали с него, веднага сигурно ви хрумват поне една-две песни в главата. От САЩ, Aiken, Attica 7, рок банда. Aiken, символа на R&B-то, може би най-силният R&B певец в последните 10 години. Attica 7, изключителна рок банда, която готви изненади, които най-вероятно ще ги чуете в следващите няколко дни. Остин Махон. Всички млади хора в света знаят кой е Остин Махон, защото него му викат новият Джастин Бибър. Това е момче, което от 200 милиона нагоре гледания прави в YouTube, което е нещо невероятно. Филип Бейли от Earth, Wind and Fire. Това е гласа, който вие чувате от 20 години, когато слушате Earth, Wind and Fire. Това е вокалиста на Earth, Wind and Fire, с част от бандата на Earth, Wind and Fire и които ще пеят песните на Earth, Wind and Fire. Inner Circle. Най-популярната и най-запазилата се реге банда в историята на тази музика. Snoop Dogg, излишно да ви казвам кой е Snoop Dogg, и Стивън Марли, който е синът, един от любимците на българската публика, синът на Боб Марли. Имаме приятната чест да имаме домакини водещи, които
Някои от вас може да са ги чували, други не. Те направиха в последните 20-30 години огромни кариери в Холивуд и в английската киноиндустрия. Това са Димитър Маринов, който живее в Америка и работи в Холивуд, снима непрекъснато. И Невена Гачева, по-известна като Нив Гачев, или още по-известна, както и викат, българската Анджелина Джоли. Тя има феноменална прилика с нея. И играе в последните 10, може би, най-добри филми английски, доста сериозно. Темилите ще бъдат натварени с най-тежката задача да навържат този 8-10 часов концерт, да го издържат, да поддържат нивото и настроението на публиката. И това ще го правят на 2 езика. Така, билетите вече казахме. Тяхната ценова диапазона, основният е между 100 и 200 лева и изключително малък брой има VIP билети, които от утре сутринта в мрежата на Ивентим всеки ще може да ги види. Има 2 вида VIP билети, но те са наистина с много ограничен брой. Просто на една поляна няма как да може да се направи кой знае колко много, но горе-долу всичките другите са в диапазона, който е популярен за такива събития. Между 100 и 200 лева е един популярен финансов паричен диапазон. Искам, преди да продължиме натам, да ви кажа какво се случи от миналия път до сега, от 7 юли до сега. Оказахме се срещу една голяма вълна от доброжелатели и от едно най-вероятно непрофесионално наше отношение, защото нито един от нас всъщност не е промоутър или не идва от този бизнес. Ние сме хора, които просто решихме да направим нещо, което никой друг нещо не се решава да го прави. И тъй като се почувствахме слаби в един момент, поканихме едни многоуважавани съграждани наши да организират един обществен съвет към тази фундация. И той така се и казва: Обществен съвет към фундация Мир за теб, мир за мен, които да съветват, легитимират и подкрепят започнатото вече от нас. Имаме удоволствието днеска сред нас да е председателът на този обществен съвет, господин Красимир Дачев. И аз бих го помолил той да каже 2-3 думи от неговата гледна точка, защото ние там сме, мълчиме и слушаме. Историята е известна. Аз бях така много ентусиазиран от начало, като чух идеята, защото идеята е блестяща, прекрасна идея, благородна. И нещо повече бяха ангажирани и двете работодателски организации, като Българска търговско-промишлена палата и Стопанска камара. И се очакваше, че такива идеи обединяват цялата нация, обединяват всички, кой с каквото може. Умния, учения с ума, работника с чука и такива като мене с опит и с пари могат да помогнат. Приехме радушно. Междувременно, още за първата пресконференция, мен ме очуди безразличието и бюрократизма на организациите, в чието полза се правеше този концерт. Неглижирането, високомерието. Но тъй като аз съм аджимия, такива работи не съм занимавал никога през живота си, приех го като нещо нормално. Но нещата ескалираха, защото се представихме, като почнаха такива негативни писания, които даже се превеждаха на чужди езици, стигнаха до целия свят, бяха изпратени. И мен това ме амбицира. Мене ме амбицира точно тази вълна от негативни коментари, типична за всяка хубава идея в България. Няма хубава идея в България, която да не е оплюта. Допълнително ме възбуди и последвалата негативна реакция и акция срещу Ирина Бокова, която междувременно беше изпратила едно лично писмо до фондацията и беше подкрепила идеята, беше казала, че той да открие. Мен това ме влуди
И аз казах тогава, взимам ви под нашето покровителство, защото тази работа става с пари. Този идеализъм, който кипеше от инициаторите на идеята, свършваше до един момент, татък трябваха пари. И искам да ви кажа, много пари. Повече, колкото си представяте. Но това е амбицията. Аз хал-хабер се нямам от този занаят, но пък имам опит в управлението на проекти. Викам, взимаме го това и го правим като проект. Ще започнем спокойно, бавно, без много аплаузи, без много апломб. Ще направим един скромен, ако това мисли, че е скромен, ще правим един загряващ концерт да научим занаята. Ние правим нещо сега, плащаме се за обучението. Искам да ви кажа, че докато дойде концерта, ще има още някой друг сър в афиша, но това ще го оставим за по-нататък. Така че такова нещо в България не е правено и ще почнем да го правим, защото ние сме подходящо място за правене на такова нещо. Ние сме на границата на войните, ние сме на границата на бежанците, ние сме на границата на двете цивилизации, които се отделят в момента и сме в едно спокойно място си живеем. Но тук е подходящо място, което може да го направим. И тъй като фондацията констатира, че и слави кравите, ние се включихме така по-активно и ще го доведем до край. Колкото и да ни държат в напрежение такива хора, които пишат негативно, това ни държи будни. И аз викам, че тая година няма да ходя отпуска, но ще направим един концерт, само и само да покажем, че нещо може да стане хубаво в България. Това е целта, нищо друго. Нещо повече, ще насочим профита, ако стигнем до него, към българските деца. Затова за този концерт, независимо, че идеята дойде от проблема с световните, България има достатъчно деца, които живеят не в такива добри условия, така че да чукнем по носа тези организации, които бяхме ги поканили, искахме в тяхна чест да го направим, в тяхна полза да преведем сумите. Затова беше създаден този обществен съвет, за да извършва този обществен контрол върху средствата, които влизат и излизат в... Естествено, работейки по този концерт, разбрах, че този бизнес не е толкова чист, както изглежда на сцената. Има много лъжи, измами и обещания и така нататък. И трябва човек да има много здрави адвокати. Но, така или иначе, има артисти свестни, има кауза прекрасна и ние ще продължим да я подкрепяме. Така че, това мога да кажа. От друго нещо не разбирам, друго не мога да кажа. Това е работа на хората от фондацията. Благодаря. Това, което сега искам да ви изненадам приятно, е с няколкото видеопослания, които имаме от звездите, и се надявам те да са достатъчен повод за поне една-две положителни мнения в медиите за това, че този път май сме си свършили работата. Hey, what's going on, everybody? It's your boy Akon. I'm looking forward to being in Sofia, Bulgaria, performing at the Peace for Me, Peace for You Foundation event on October 1st. All right, so make sure you all come out, man. Let's celebrate this peace to the fullest extent. Love you guys, and I'll see you soon. Peace. My name's Rusty Coons with the band Attica 7. We're coming to Sofia, Bulgaria, October 1st for the event Peace for You and Peace for Me. Come on out and hang out with Attica 7 and a lot of great bands, and let's raise some money for a great event. Thank you. What up, guys? It's Austin Mahone, and I'm very excited to be joining the Peace for Me, Peace for You charity event in Sofia, Bulgaria on October 1st. It's going to be a lot of fun, and I hope you guys make it. Peace. Yeah, it's your boy Snoopy Dio Double. Peace for you, peace for me. October 1st, Sofia. Get ready. Church. Yes, okay. My name is David Spinosound. I will be seeing you very soon at the Peace for You, Peace for Me concert on the 1st October. Can't wait. It will be fantastic.
I'm Kalmi from the Au Revoirs. And I'm Lucy from the Au Revoirs, and we can't wait to see you at the Peace for Me, Peace for You charity concert in Sofia in Bulgaria on the 1st of October. It's a fantastic cause for refugee children across the world. Can't wait. See you there. Hello guys. Hello guys. We are Beatavibes from Italy, and we are happy to inform you that on the 1st of October we will join a lot of great musicians for a very important show. It's called Peace for You, Peace for Me in Sofia, open air bar. So we are inviting you and everyone who's living in that area for a big important shows. You want to say something about children? Peace. Peace. See you soon. Rock and roll. Hi, we're the Twice. Looking forward to seeing you in Sofia, Bulgaria. And supporting Peace for You, Peace for Me. October 1st. See you there. Hello, Sofia. We are the world's of fusion. Peace for you, peace for me. October 1st. Did you see that? Yeah! Така, последното, което искам да кажа, което смятам за важно, е, че ще се случи още една наша мечта. На 12 след 4 дни в Abbey Road студио, магическото лондонско студио, майстор Константин Цеков, който е сред нас, който написа една великолепна песен, която ще бъде химн на нашето събитие, ще бъде записана с 30 и повече англоязични и световни артисти в това студио. И когато успеем да я монтираме и завършим, надяваме се да бъде преди концерта, разбира се, ще ви я представим и тя ще бъде нашият химн на нашето начало. Интересното е, че когато научиха много музиканти по света, че ние правиме такова нещо, почнаха да ни предлагат песни. И това е една великолепна идея и великолепна тенденция, която най-вероятно в годините или поне в следващите месеци ще я задълбочим и ще превърнем така, няма да създадем нов жанр в музиката, но ще направим поне един хубав албум с песни на известни артисти световни, които подкрепят нашата идея. Тя е българска, родена от нас. Тя няма нищо общо с тези идеи, които през годините са се раждали в различни глави на земята. Тя е изключително частна, лична, наша. Разбира се, че прилича по форма на някои от старите форми, като Life Aid 85 и така нататък, но явно тенденцията, такава е формата горе-долу на нещата. Тя не може да бъде кой знае колко различна. И затова се радваме, че макар и ужасно уморени накрая, ще стигнем и ще го видим края. Ще го видим заедно и ще му се радваме заедно хората, които имат сензори за радост, разбира се. Нали? Не можем да искаме от всички това. Смятам, че това е достатъчно като интродукция. Ако имате някакви въпроси, ще ви помоля да попитате. Здравейте. Казвам се Радослава Топалова от Националното радио и моят въпрос е следния. На 11 юли в официалния сайт на фондацията беше ваше интервю поместено в BTV, което вие дадохте. И на въпрос защо не присъства датата 1 октомври като участие нито на Мик Джагър, нито на Джони Деп, нито на някои от другите световно известни имена, които бяха упоменати тогава, като Род Стюарт и Бруно Марс и още много други такива. Вашият отговор е, цитирам абсолютно точно: лесен отговор, технологично време. Другия понеделник ми задайте същия въпрос и вече ще знаете отговора сами. От 11 юли до сега са минали повече от един понеделник. В това, което вие споменахте до този момент, стана ясно, че очевидно сте свършили много работа, за да се свържете с всички тези имена, които ни прочетохте. Можехме да го направим и сами. Но нищо не казахте за онова, което беше казано преди повече от месец. И вие заявихте категорично, че то ще се случи.
Така, нали, ето за това са пресконференциите. Точно така. Да. Бихте ли ми отговорили? Разбира се. Така, няма да седиме в обяснителен режим или отбранителен, въпреки огромната вълна ненавист, която се изсипа. Вие ни излъгахте. Така. Окей. Ами това, което казвате, звучи несериозно. Срещу документи, разбира се. Така че не ми казвайте кое е несериозно и кое е сериозно, тъй като аз плащам. И мога да ви дам платежните нареждания, кога съм платил и на кого съм платил. Така че, дали е сериозно, мога да ви гарантирам, че е много сериозно. Не звучи по този начин. Ние всички тук сме хора, които работим в медии и сме напълно наясно, когато се случва едно такова грандиозно събитие, каква сериозна подготовка трябва за него. Вие представяте ли си, че обявявате цени на билети между 100 и 200 лева? Хората, когато отиват на концерт на любимата си група, за която знаят година преди това, че ще дойде, те знаят, че трябва да си заделят между 50 и 100 лева. Вие съобщавате тази сума като нещо, което абсолютно всеки един българин може да си позволи. Само че май не е точно така. Говорите между 100 и 200 лева билети, които хората да отидат и да дадат не за един човек, за много, които са изборени тук. Akon, не бих казала, че в последните 10 години е световната хип-хоп звезда и така нататък. Просто, наистина това, което правите, съм убедена, че е с идеята за добра кауза, но наистина звучи несериозно. Говорите като хора, които имат синдрома на барон Мюнхаузен. Измисляте твърде много неща и ни заблуждавате. Ние идваме тук, за да свършим работа и когато се върнем в медията си, да предадем точна информация, която е казана на пресконференцията, така както се е случило преди месец и половина. Вие гръмко заявихте, че всички тези световни имена ще бъдат тук в България. Сега няма такова потвърждение, има списък с нови имена. Откъде да знаем какво ще се случи след още един месец, даже по-малко от месец, когато би трябвало да е въпросното официално събитие? Ако ми отговорите и на това, ще се радвам. Ще се опитам. Да, ние минахме през нашите проблеми, през нашия Рубикон, бяхме излъгани. Тези гръмки думи не са дошли от моята уста. От моята уста, това, което цитирате, не е в BTV, на друго място беше. Господин, моля ви се, цитирала съм точно и точно съм гледала. Точно цитирате и е в нова телевизия. Нова телевизия, точно така. Извинявайте, но думите са ваши. Така. Ваши ли са думите? Мои са думите, точно че така. Другият понеделник ще разберете какво ще се случи. Аз съм ви цитирала, преписала съм думите ви. Лесен отговор, технологично време. Другия понеделник ми задайте същия въпрос и вече ще знаете отговора сами. Ето, точно това казвам и сега. И този отговор е, вие ни излъгахте. Това е вашият отговор. Моят отговор е, че нас ни излъгаха и съответно най-вероятно звучи по този начин, че и ние вас. За този период от тогава до сега не сте права, че не са всички, които сме обещали. Напротив, Earth, Wind and Fire са една от групите, които бяхме обещали и тогава. Шансът да има човек всичките тези имена, които ние платихме, както каза господин Дачев, е, как да ви кажа, е изключително клатушка се, когато се занимават с тези неща хора, които нямат капацитета да го свършат. Защо го заявихте тогава?
Защо обещахте на всички фенове на тези музиканти, че те ще бъдат в България? Вие пак не щете да разберете, че не го заявих аз, а го заяви нашият гост-промоутър Робин Димаджио, който лично, каза аз лично, ще докарам тези хора тук. Това нещо се случи на нашата пресконференция на 8 юли и 2 дни по-късно в студиото на BTV при Диана Любенова той го потвърди това нещо. С абсолютната убеденост, че говори истината и само истината. Аз поне казах това в моето интервю, което имах в Нова телевизия, казах да, това са обещанията на нашите промоутери, това да се случи. Ние сме организатори на това нещо. Ние не сме промоутери на това нещо. Ние сме от други професии хора. Ние се опитваме да направим нещо, което да развълнува и раздвижи слоевете на скептицизма и на неверието. Естествено, че ще е много тежък пътя ни към това. Вие сте един от примерите. Естествено, че ще е трудно. Тези имена, които седат зад гърба ми, или поне седяха допреди малко, с собствените си лица и с собствените думи, са отговора на последният ви въпрос, с какво ще повярваме, че този път не ни лъжете. Това бяха не дъмите имитации на тези хора. Следващия път, ако искате, можем да ви поискаме и кръвни проби. Или нямам представа каква е следващата степен на доказателство, но това бяха истинските артисти с истинските си думи, истинските си лица, които обещаха да дойдат. Мене това ми пълни достатъчно душата след удара, който получих от фалшиви промоутери. Може ли да назовете точно кои имена ви бяха обещани, че ще бъдат доведени за концерта, за кои вие сте платили и т.е. за кои сте били излъгани всъщност? Господин Дачев. Всички тези, за които Дженифър Лопес, Робин Уилямс, кои бяха още? Те не фигурираха между другото. Мик Джагър. И трябваше само да се плати down payment, да се плати аванс, който аз платих. Разбирате ли? Така че не ми казвате кое е сериозно и кое е несериозно. Ама на кого платихте? На промоутъра, който ми изпрати съответен документ, договор с имената, с всичко. Това е документирано. Аз не мога да изпращам пари на някой на честна дума. Неговото име, фирма ли е човек? Фирмата на този господин, който... Господин Робин Димаджо, който... Добре, фирмата се казва, примерно, Робин Промоушен. Как се казва? Робин Димаджо International. Така се казва фирмата, така се казва, на която вие сте платили $500 000. Не, над милион. Над милион. Над $1 милион. Не половин милион. Точно. Вие сте платили над $1 милион на фирмата Робин Димаджо International. Те са 2 или 3 фирми, които доведат... едната 750 хиляди, на другата 150 хиляди, на другата... За да ви доведат Мик Джагър, Дженифър Лопес, Джони Деп и още набор от... Тези, които бяха казали... Джастин Тимбърлейк, Бруно Марс. Джастин Тимбърлейк беше, да. А ще ги съдите ли тогава? Пак имате някакъв договор, който сигурно сте сключили. Трябва да има някакви клаузи. Вторник изтече срока за връщане на парите и почваме процедура легална. Така че съдебна процедура, почваме събиране на парите. Така че... Аз ви казвам, повтарям пак на български, срещу изпратени ми фактури и документи за привличане на тези хора, аз преведох парите, защото трябваше спешно да се преведат, за да не се изтърват сроковете. И сега, аз съм лош и тук някой госпожата каже, че това е несериозно, но ако тя мисли, че превода на над $1 милион е несериозно. Вие не сте ли пред припадък след такъв развой на нещата, защото това не са малко пари, пък някакси се държите? Аз съм издръжлив, така че ще ги събера с лихвите. Може да си сигурни. Така, добрата новина е, че не се отказахме на следващия ден, а започнахме от нулата, отново практически, с други промоутери, с малко повече внимание, може би, с малко повече доказателства. В всичките договори присъства или качване на сайта на артиста, или видео меседж, или и двете. Някои от тях правят и двете. Повече от това не може да се иска за доказателство. Оказва се, светът на големият шоу-бизнес е един доста разглезен свят. То затова трудно се правят и такива големи концерти вече, затова не могат да се съберат на едно място много хора. Трябва да ви кажа, че Боб Гелдов, като разбра, че толкова имена сме събрали, той не повярва. И той ще го каже най-вероятно от сцената след 2-3 седмици, когато е концерта. Защото викат, вече не 85-та, вече такива неща не стават.
Как го правите? Окей, правиме го с много нерви, с много загуби, с безсънни нощи. Защото когато всички българи си лягат, американците се събуждат и ние почваме да работим и с тях. На другата сутрин с българите, следващата нощ пак с американците и така месеци. Това е отговора. Да, най-вероятно трябва да се извиним за това, което сме казали. Отговарям на Българско радио, Национално радио. Да, аз се извинявам за това, че съм повярвал в хора, които са ми дали крила да развия мечтата си и да направя нещо, което моята родина заслужава. И също си благодаря на себе си за това, че не се счупих, а на другата сутрин изтръскахме кълта и напред. Не мога да ви обясня какви чудеса са се получавали в офисите на всички менеджери по света от наши родни промоутери, добре преведени на не лош английски. Чудеса. Изчистихме имиджа на фундацията, не знам, този въпрос не се задава също. Тук най-вероятно ще бъде зададен по-натам. Какво ли не направихме? Да не влизаме в детайли, искам да ви кажа, че той не е единствен, има и още други платени, които се надявам да дойдат. Затова ви казвам, че те не са единствени. Има ли съмнение, че някой може от тия, които... Не, от тези, които са потвърдили, които ги съобщаваме, вече няма съмнение. Но има други, които не съобщаваме, които са платени. И са... гръмки имена. Много гръмки имена. Така че не искам да се концентрирам върху това, което не е станало, да се концентрирам върху това, което е станало и да работим позитивно, нищо повече. А след като името на фундацията е опетнено, де-факто така се е случило от въпросния Робин Димаджио, защо все още на сайта ви стоят няколко изречения, които са свързани с предишната информация, която вие бяхте споделили? Нали, дали Мик Джагър и Джони Деп ще бъдат в България? Защо Робин Димаджио иска да доведе световно известни звезди в България? София ще се наслади на дозина от музикалните и филмовите звезди. Всичко това все още стои на вашия официален сайт. Това е последното изречение напълно верно. Ама защо все още присъства името на Робин Димаджио? Защо вие не излязохте в такъв случай, след като този човек по как да не излязахме? Ето днеска сме тук заради това. Ама вие излизате днес на пресконференция. Минало е толкова много време. Да, днеска, затова сме се събрали, за да го кажем това нещо. Аз не знам какво. Това според вас... Кое няма? Махнати се от сайта ли тези неща? Махнати се от сайта. Преди да дойда тук отново отворите сайта. Днеска сайта от тази минута изглежда по различен начин, както от утре сутринта фронт страницата на ивент им ще изглежда по друг начин и така нататък. Тоест, днешния ден е ден, в който се отварят картите какво сме свършили през това време и какво не сме свършили. Което не сме свършили, сме си взели урока, взели сме си раните по телата и по нервите, но вървиме стремглаво напред. Всичко, което не ви харесва в сайта, не го четете. Ще ви посъветвам. Да, защото... Какво друго да ви кажа? Ако нещо в сайта не е правилно и не е... Това е нещо, което се е случило. Това е нашата история. Историята на тази фундация. Историята на тази фундация мина през много трънливи пътища. Може би ще продължи да минава през такива, но ще минава и през много върхове от тук нататък. Ако срещу вас стоят 100 фена на всички тези музиканти, които вие бяхте изброили, по този начин ли ще им говорите? Така ли ще ми обясните на тях? Фундацията понесе своите последствия, тръни и така нататък. Това ли ще обясните на хората, които са чакали с нетърпение да видят тези имена, които вие им обещахте, че ще дойдат? Оставете ни нас, забравете за нас. Българската публика, която ви искате да отиде и да даде между 120, 100 и 200 лева, която вие излъгахте и въпреки всичко да ви повярва отново и да дойде. Така, мисля, че това го минахме като тема, че тези артисти, които бяха обещани от господин Димаджио, в по-голямата си част няма да дойдат. И през това време, тези 2 месеца, сме намерили достатъчно нови артисти, достатъчно силни имена и
чакаме още няколко, още по-силни имена. Дали феновете харесват тези хора или харесват онези хора, абсолютно различни вкусове навсякъде съществуват. Тези, които харесват, може би Мик Джагър, може би не харесват Ейкън или не харесват Snoop Dogg, но пък тези, които харесват Snoop Dogg, пък нямаше да дойдат заради Мик Джагър и така нататък. Тоест, това е много сложна и хлъзгава материя, където така се опитвате да подведете музиката разговор. Не е сложна и хлъзгава материя. Музиката е или я харесваш, или не я Точно харесваш. така. Аз харесвам и Мик Джагър, и Snoop Dogg. Чудесно. Тогава, защо слагате в такива крайности двете неща? Не слагаме нищо. Обяснихме, че те няма да дойдат. Окей, аз няма да споря с вас, защото очевидно е, че няма как дори да ви се задават конкретни въпроси, на които да давате конкретни отговори. Това е. Не ви разбирам въпросите най-вероятно. Ясно е, че не ги разбирам. Констатация, не въпрос. Аз имам два въпроса. Казвате, че в самото начало обявихте, че има холивудска звезда, която е взела Оскар и искала да дойде. Вие сте отказали. Може ли да кажете за кое име става дума? Мога да? Джейми Фокс. Добре. Втория ми въпрос е по какъв начин и на кои деца ще се помогне? Това е благотворителен концерт. Няколко думи да кажете за това, защото само за това не стана. Изключително важен въпрос. Изключително важен въпрос. Господин Дачев го каза преди малко, че концентрирано ще се започне от българските деца, от децата от домове, безпризорни, без родители, без бъдеще, които шансовете са им точно толкова ограничени, колкото и на сирийските деца, между другото. С нищо не са по-добре. Как ще им помогнете? С парите, които успеем да съберем. Какво ще направите с тия пари? Кажете, господин Дачев. Искам да кажа, че първо ще видим колко пари ще съберем с Министерството на социалните грижи и с НПО-тата, които занимават с този. Ще почнем да разглеждаме съответни проекти. И всичко ще бъде публично и това ще се качва кое, колко пари, на кой се одобрява, на кой не се одобрява. Така че стане съвсем по прозрачен начин. Няма да бъде нещо екзотично. Защото мислим, ще бъдем много по-полезни за нашите дечица на първо време. След това, като се правят другите концерти, вече може да се излезе на международна сцена. Така че това беше идеята, която ни върна малко, не направи целият тон минорен, така не беше толкова емоционален. Като видяхме от тук, от ляво, от дясно шамари, като изядахме и се почнем да се пооглеждаме и да редуцираме амбициите си. Идеята е, аз пак ви казвам, аз не мога да бъда специалист по това, къде в България е най-тежко положението, в кой от детските домове. Така че... Да. Знам много добре, но те продължават да стоят. Така и продължава да върви и с СОС, продължава да върви и стимулите към тези, които усиновяват. И всички тези проблеми са ми ясни. Аз от 20 години давам пари за дечица, така че знам еволюцията каква беше и кое даже ме не кара да спра да плащам да давам пари там, защото и там има едни черни дупки, които потъват в различни посоки паричките. Така че идеята е първо да видим какво ще излезе, след това ще събираме проекти. Защото НПО-тата имат много проекти. Проекти за подобряване условията на децата. Има ли вариант, в който парите, които ще се съберат от въпросния концерт, на който ще имат толкова много безброй звезди, казвате, че ще имате потвърждения за още, всъщност да са много по-малко, отколкото хонорарите на въпросните артисти? Всичко е възможно. Това е риск. Това вас не ви ли притеснява? Притесняваме повече от вас. А защо тогава в такъв случай правите толкова мащабно нещо, викате толкова много чужди звезди, за да събирате пари, казвате, за децата в българските домове и в неравностойно положение, а не се обърнете към всички български музиканти, които при всички положения като хонорари ще ви излязат много по-малко пари, за да помогнат на българските деца. А викате чужди артисти, които да помагат на българските деца. Или другия въпрос е, защо директно не помогнете? Това са, ето вие сега ще водите дело за над $1 милион. Да. Защо просто тази сума не я инвестирахте сега, за ви кажа, помощ на деца? Какъв беше първи въпрос? Само да ме напомните. За българските артисти, които... Значи да, аз влязох в случая след като беше се разкалял терена. Аз не съм член на фондацията. Аз започнах след като прочетохме тези негативни неща за фондация. Мен ми хареса идеята
и бях такъв фен на идеята. Ние не може да обърнем с хастара навънка нещо, което вече е съобщено, анонсирано. Тогава щях да кажете, защо беше голям международен концерт, па сега правите с българските. Значи няма угодия. Затова искахме да правим една репетиция. Как се прави голям международен концерт. Аз вече имам опит и хората около мене вече имат опит как става, какви дървета се изяждат и къде са проблемите. Така че бъдете сигурни, че този екип, който прави този концерт, ще може да направи решително много по-сериозен и много по-голям за 1 юни до година. Това е. Така че част от риска е. Аз съм предприемач, съм свикнал да поемам рискове, така че не ме впечатлява много. А кога точно платихте аванса? Казвате, че малко по-късно сте влезли и не членувате? Не, става въпрос, че господин Димаджио каза, тези хора остават само дайте ми пари и са готови. Аз казвам, добре. И това при 2 месеца колко бе? След първата пресконференция, някъде средата на юли. А иначе само на първият въпрос на госпожата от радиото. Малко въпроса. Каквото и да кажа, сигурно ще ви звучи, че се заяждам. Не е така. Не се притеснявам от това факт. Окей. Не, искам да кажа, така поставям въпроса. Защо пък такива грандиозни неща? Защо пък чужденци? Защо пък такива готини артисти ще идват? Защо ни трябват? Ние си имаме и наши... Да, ето, тук е, може би, един от най-добрите класици на българската поп и рок музика, Константин Секов от ФСБ. Да, и те ще имаме българско участие. Но резонанса в София да се направи нещо, което да направи града и държавата Орбиен Урби, да направи малко по-значими и по-видими от света, тази магия на този малък шанс ни яде отвътре и ще продължава да ни яде. Това е нещо, което винаги ще искаме да се случи в тази страна. Тук не се случват световни по футбол, тук не се случват олимпиади, тук не се случват много големи неща. Мисля, че веднъж се събраха нещо, не помня, Атлантическия клуб или не знам си какво. Това са тавана на световните форуми. Какво лошо има да пробваме, още повече, когато още сме живи и имаме сили, не ни убил вълната срещу нас, да пробваме да направим този град и тази страна място за хубави музикални форуми. Не виждам нищо престъпно в това. Ако говорите просто за един концерт, който да не е обвързан с благотворителност, пробвайте. Обаче вие говорите за деца. И в такъв случай нямате право да използвате думичката пробване и репетиция. Разбирате ли? Как да нямаме право? А как да го направим иначе? Не звучите отговорно и сериозно. Добре. Значи, искам да ви кажа, госпожо, че ще звучи отговорно и несериозно, ако го правим благотворително и никой не плаща и събираме пари. Аз ви казвам, не искам да ви кажем крайната сума, защото ще се държите на стола, която е платена за всичките. Аз сега научих какво значи private jet от Ню-Йорк, какво значи от тук до там кърпата да бъде обърната на изток и какво питие трябва да има. Занимавам се с такива неща, които никой не са минали през закъл. Аз съм човек просто от работническата класа и с такива неща не съм се занимавал, но не може да говорите, когато една прекрасна идея и заставаш зад нея с парите си. И сега ви искате да ме убедите, че аз съм направил грешка. Не може да ме убедите. Това беше както говорих се срещу Ирина Бокова и от първо място беше отредена на 7 място в класацията, защото нашите пратиха донос до там. На следващите 1300 години България няма да има такъв шанс. Когато има някакъв шанс България, гуни от циганина да е, ако могат да го изберат някъде, аз съм за него, щом е българин. Разбирате ли? Това е. Не, имат много общо. Идеята е прекрасна и аз инвестирам в тази прекрасна идея. Искате да му откажете ли сега? Не, напротив. Аз ви казвам, тази прекрасна идея би трябвало да ни обединява, да ни стимулира, да ни ексайтва. Не можем ли да задаваме въпроси, които са базирани на конкретни факти, информация, дадена от вас? Ние за това питаме. Иначе идеята е супер. Аз когато разбрах за това нещо и казах браво на тези хора, коментирах и с други приятели,
които не се занимават с медийни, те бяха, добре да, ама тъй като са ги поканили тези хора, защо нямат в официалните си страници въпросните звезди, че ще бъдат тук, нали? По принцип така се прави, то е елементарно. Разбирате ли? Всички минахме през това. Всички минахме през това. Обещанията, които ни бяха дадени, бяха по-големи от това, което се случи, но поехме този кръст и ето вървиме напред с готови материали, които гледахте. И други въпроси дали? Кажете. Моля ви. 2 минути имаме само. Моля ви, аз искам да питам и по-скоро да изразя притеснение, тъй като считам, че това, което правите е прекрасно и стискам палци да се случат нещата по най-добрия възможен начин, но мен лично ме притеснява не само от Peace for You, Peace for Me, т.е. прекрасната идея, която е вложена в цялото събитие. Притесняваме факта, че смятате средствата, които ще се съберат, да бъдат инвестирани само за българските деца. Значи, вие подвеждате по този начин всички тези велики артисти, които, дай Бог да дойдат и другите, които са зад кадър. На този етап идеята е световните деца, децата на света, които са в нужда. Разбрах, че тези първи средства като опит от първия опит ще бъдат само за българските деца и мисля, че това е подвеждащо. Не, това също не е точно така. Просто до този момент не бяха прибавени българските деца. Това е новата част, която прибавихме, и българските деца. До сега винаги тази идея е била лансирана като за децата жертви на войни и агресии. Сега към тях прибавяме и българските деца. А не ви ли притеснява повече факта, че на практика за децата вие ще дадете по-малко пари, отколкото ще дадете за звездите? Това не го знаем. Вие как го знаете? Ние не го знаем. Може би ще дадем доста повече. Колко билета може да продадете? И 5 лева да се даде да децата, пак е добре дошло. Че сте дали над милион за звездите. Моля? Аз не ви чувам въпроса, съжалявам много.